22 август 2017. В дома на писателя в Бургас се усеща предпремиерно оживление, а в него надигат глава и немирни въпроси. Не е ли някак неудачно избран курортният августовски ден за премиера на стихосбирка? И дали авторката на книгата «Преди да ни опитомят Матилда» ще се умее да опитоми от пускарската летаргия? Вече се знае, че живеещата в Германия поетеса е решила да се възползва от краткия си престой в Бургас, за да представи стихосбирката си. Знае се, че водач в поетичното пътешествие ще бъде Недялко Йорданов, но не се знае все още, че лятното опиянение ще премине в поетично така просто, както се диша. Не, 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 не
гърни, гърни. Да. Значи радвам се, че има такава хубава, качествена, както се казва, публика, която голяма част от вас тук са и мои познати, носите част от духа на Бургас. Виждам тук и поети, и певци, и художници, и министър-председатели, и така нататък. И режисьори. Аз съм много щастлив и заедно с това и малко тъжен от издаването на тази книжка. Ще разкажа за нейната история. Матилда е моя племенничка, дъщеря на моя брат Чардар. Брат ми Чардар е 7 години по-малък от мене. Неговото детство беше еднакво с моето детство, защото ние едновременно понесохме много неща и несправедливости в този град, но от друга страна е много радости в този град, който обичаме. Чардар обикновено правеше това, което правеше батко. Аз почнах да пиша стихове, когато порасна и той почна да пише стихове. Дори спечели няколко награди в списание Народна реч. Аз станах режисьор, той почнах да режисирам. Имаше едно студио към Драматичния театър, там направи една постановка. Искаше да следва Витис, към следния момент се отказа. И учеше икономика. Почти като мене, но не съвсем като мене. На 14 години, той се заведе, 12 години още те се познаваха, но 14 години се залюбиха с едно момиче, с което се ожениха. Той беше войник, когато се ожени и когато му се роди с въпрос на тук роче. Много рядко в живота се случва това. Двама души от 14 годишна възраст до 70 годишна възраст да са заедно. Ана, жената на Чардар, се разболя тежко. И това беше един от мотивите ми да накарам най-после Матилда да се съгласи, да се избере своите стихотворения. Ана успя да види тази книжка и след това се отиде за винаги. В този смисъл ви казвам, че това беше една радост и една тъга. И от да започна да пише стихотворения като ученичка, така да се каже на следи Бастаси, в списание Родна реч. Тя беше една от най-изявените млади български поетеси, но така се стече живота, че 14 години да живее в Москва, 8 години. След това тя дойде тук, 2 години или 3 само беше захвана се за журналистика в едни от най-авторитетните български вестници, обаче са появитен прекрасен германец, ето го Герт, стени се попише добър. Ето го този. И вече страшно много ви липсваш. Там аз този тип на няма изобщо не го познавам. А сега тя е на малко сигурна горка, надявам се бавничко и високо. Добър вечер, добър ден. Радвам се на това, че е в родния ми град и
Затова ще ви прочета като начало едно стихотворение, което действително е писано тук. Казва се Летен дъжд. Дъжд през лято, дъжд през лято, падат плажните чадъри и подгонени от вятъра писват гладо с боято, а вълните се премятат на небето чак до дъното. Нежелани и непоканени, дъжд през лято, дъжд през лято, той отвича и измива всички грижи и закани, всички бръчки и недели, всички срещи и раздели, с кожата и с косата, аз разбирам, че съм жива. Дъжд през лято ни отнесе върх на созоповските къщи. Той ни свеща и завръща, той ни гони и прегръща, да се с теб да се намерим. И се с теб да се покривам, що не стигне дъжд през лято. Чувай, горе с лято, то крещи, че аз съм жива. Това време бяха в един литературен салон в Германия, където всичките млади поети четяха от смартфоните. Аз гледам, че съм се още старомодничка книга и даже си знаем нещата на изуст. Това е една тънка стихосбирка, обаче това са създадени съчинения, написани са в течение на 30 или повече години. И това е едно от ранните неща, което като чета, жените винаги се отъждествяват с него, обаче дали е феминистко или напротив, ще си решите вие. Казва се женско. Да не мислим за мъже, няма ги. Те работят, на война ходят, мамят ми. Те пристигат луди млади, като ходят на трева и ни казват да обичаме техните ръце, тела и това, с което всеки, кой сте готови, е богат и грижовно да подреждаме на разумния им свят. Те си тръгват с някой горк, мащо си ни, а разхвърлената събота мълчаливо ще почисти женски рай, топъл и мътен, също ще си се отвоя за минути. И ще седнем на кафе, женовятен, ще говорим за мъже цяло лято. Но все още лято стихотворение, понеже лято не е съвсем завършило, казва се Жега. Още спи градът на слънце и на сън пилее време. Днес е още месец юли и до август ще си дремем. В мързеливия следобед, пак на сянка ще се любим. Още млада е тревата и навън още юли. За какво да си говорим? Има още доста време. Дай преди да почне август, само дъх да си поема. Едно обяснение за това, защо в течение на 30 години са пак толкова малко стихотворения. Аз си пиша, аз съм работа като журналистка, както вече Чичо ми спомена, пиша статии на немски стихотворения, обаче кой знае защо на български все още. И все пак не остава често време за промени за това. И следното стихотворение на тази тема казва се Всеки дневие. Съвестта ми гризе, тихо ме не пиша и не ходи на море и по-трудно дишам. И че пиша ката ден вестникарска проза и се хващам за мига вместо за въпроса. После правя си кафе, пускам телевизор от To Be or Not To Be, нищо не излиза. Философско течение, което смята, че света съществува само доколкото го възприемаме, другото не може да се докаже, т.е. че аз ви виждам и чувам и вие съществувате само в моето съзнание. То се казва солипсизъм. Помня я унази котка, миеше си лапите. Бе на покрив, керамиден, бе горещо лято. Този свят си го измислих колкото го мога, против самота на селихко, с обич и с тревоги. Този свят си го напълних с градове и гарни и за да ги свържа някак,
тебе те създадох. Този свят на мен крепише всяка керамида, но голямата му тайна ми остава скрита. Весело и непростимо и неразбираемо. Тази мързелива котка, че за мен не хае. Едно, което просто е настроение, казва се природосъобразно. Тихо съществувам, сливам се с дъжда, падам се снега, смуквам се в земята. Есента прилитам хиляди земи и се разтопявам бавно в мъглата. Тихо съществувам с вятъра навън, който чупи клоните и не ръцете ми. Аз пониквам нощем върху тротуара, като упорито некрасиво цвете. Понеже доста голяма част от живота си съм прекарала в чужбина като емигрантка, един малък спомен, емигрантски спомен, който също е от детството ми в Бургас, една картина, която някакси не мога да забравя. Това бяха котките, които спяха на лятно време на печените стълби на долния етаж. Емигрантски спомен. Спи котката на слънце, усмихва се по съня си. Излъчват топъл мирис на печените стълби. Сънувам най-навярно, че се завръщам вкъщи и че оставям въгъла паничка топло мляко. Като бургазлини, вероятно всички знаете печен добавка. Тя беше 5 години по-голяма от мен. И това стихотворение го написах още като тинейджърка и някак си отиват на цялото поколение, които са връзници на Петя Добалова. Разбира се, че една да говорят имат на цялото поколение поети, от които имат значително по-големи таланти, отколкото съм аз, но колкото поне до мен се отнася, това е рано стихотворение се отнася, да, на Петя Добалова. Разграбихме трохите от таланта, оставим там за всички ми от Бога. Но ти избърза, дъско го открадна, те завладихме и по-късно, и по-скромно. Ни страдаме от хрема и мазоли и музата при нас, нощува рядко. От наше име те боляха всички болки и ти танцува плус на плажа с лятото. Ще те настигнем, даже надминем, към тази цел вървим трудолюбиво. Но за сега, май само по години, се получава истински красиво. Растем се по-малко и по-лично. Добре сме се заменя, той остана. То знае се, когато Бог обича, при себе си прибира го най-рано. Едно стихотворение, което се казва «Криза на средната възраст». Това е нещо, което настъпва, когато човек стане на 40 и няколко години. Хората имат деца и книги. Някои свършват, други започват. Хората имат място в живота. Е все нещо на 40 и кусо години. Сега му е времето, стръбва безсмъртното да сложиш точка на всичко, което от утре започва, което още не ти е простено. Иди в планината да се загубиш и да се влюбиш съвсем несериозно. Хората имат деца и друго и аз получих тази възможност. Сега му е времето, хич не е весело, да си умерено ексцентричен, да се порадваш на локвите есен и да си още, все още обичен. Става дума за кризата на средната възраст, с нея идват и различни други болешки и човек започва да се нуждае все повече от резервни части. Моето дълбоко убеждение е, че след
скоро време ще станем всичките синтетични същества, нещо като киборги, с чип от кожата и с различни други резервни части. Да не говоря за пчела и медуни. И така е резервни части. Нуждая се от поправка, от очила, апарат за тухото, от имитат, от пломба и имплантат, от електронна приставка, от хапче или от гел, от нова коленна скава, хормони и колаген, а също така от крем, годините се минават. Нуждая се от хирург, кажи го от демиург, нуждая се от настойка. Трябва ми силна инжекция за една древна корекция, почти безпълна упойка. Нуждая се от ремонт, макар и не чак основен, перука и силикон и серум в луксозен флакон. Нуждая се от корона, от скъпоценен метал, обаче не на косата. За да съм още на вид, поне все така индивид, макар и малко с ръката, макар и по-спреднява, далеч от оригинала. Пак едно малко стихотворение, което покрай Доналд Тръмп стана пак актуално. Казва се сутрешно настроение. Четейки Twitter сутринта, седейки в първия трамвай, какво да кажа на света, явяваш се и казваш дай. Желая да съм бяла мишка и да напиша детска книжка. И понеже лятото вече завършва и отпуската ми също носи какво което се казва последния ден на лятото, само че трябва да намерям. Последния ден на лято. Беше вече тревата суха и светеше умовено. Денят ще свърши обикновено между отците с нощната музика. Някой слънцето ще открадне, а след малко и дъжд се рухне. Всеки най-дък под нами ще хукне, а реката течеше златно. Преди градина аз първо друго, каза се Джин. Става дума не за алкохола, а за джина от 1001 нощ, който е затворен в бутилка и чака господаря му да дойде да опуши тапата. Душата ми джин в бутилка, стените блъска на празно, тълбая с ногти и вика, но твърде добре е пазена. От криши и от желания, проблемите на решение, пестейки прахта не падна, щом ще живее с мен. Тя се блъска и мята, хрещи, не били сме прави. Тук миш, щупи стъклата и чува се как прави. Има съвсем малко съкупване, казва се лов на сюжети. Не се злошно. Тръгвам, без да се пробувам. Може да се върна. Може. Има дълго да купувам, да се запознавам с хора, непознати, непонятни. Час ми това да си говорим и да си вървим обратно. Зная, ще ми бъде тъжно. То животът не е лесен. За какво ли да се лъжим, не е плач, но не е лесен. Да, разбирам, ще се върна от луба си на сюжети. Джобовете ми са пълни с продукчени билети. Как си винаги съм имала чувството, че всичко, което искам да кажа с стихотворенията ми, вече някой друг го е казал и че и даже доста по-добре. Но в Германия има хубава поговорка, всичко вече е казано, но още не от всеки. Така че на тази тема цели две стихотворения. Думите едно,
сякаш моите думи не ли не стигат. И ми става банално това мълтение. Всичко вече е казано от великите за любовта, за живота, за времето. Ще науча езика на немите. Ще говоря с очи, по които съм свикнала. Ще чета само строгите факти. И от време на време някой стих ще напиша като малко и много на сливка. И думите две. Знае много думи. Те са атоми. Хората от тях създават стихове, а пък аз от думи съм си патила и ги тегля, докато истинат. Думи знам за страхове и радости. Имам си и първите, и вторите. Но докато пиша своите статии, бавно са сходени моторите. Любовта ми, мъката, въпросите, знам за всичко думи са измислени. Стиховете, дето ги износвам, друг заради мен е написан. Тогава последното стихотворение, с което ви поздравявам. От тези, които имат градинка, искат да си там на сянка. Казва се градинаст. Купая си градинката. Подрязвам розите, дори по-малко. Гледам си лозите и мимозите. Хортензиите цъфнаха, след тях и анемоните. Не любяха, но трябваха къжи до 6 сезона. Купая си градинката. Екологично чисто е. Поливам после с лейката, съвсем безплатен фитнес. Волтер дори е казал, цитат за оптимисти, копайте си градинката, че само там е истината. Че този най-добър от всичките възможни и светлива и дявол е другото нищожно, е другото суетно и топлино. За кратко. Копая си градинката, ще има и за сладко. Чудена и отлично така по принципа техника била пред мен и много притеснителна, но сега малко се отпусна все пак. Аз искам да прочета последното стихотворение на книгата, което се казва Тост. За ненаписаните книги, за неродените деца, за гениалните интриги и призрачните лица, за недовършените вещи и невидените страни, неоговорените срещи и тъпо миналите дни, за полувехналите рози и избледнялата тъга, за многобройните неврози и безпричинната тъга, и за неволните обиди, за дървения философ, за този, който си отиде, и за перфектната любов, за липсващите ми хормони и недостигащи пари, за хилядите милиони, които пътя умори, за катастрофи нехартинни, за всеки дребен идиот, за всички бъдещи години, за неживения живот. Една малка изненада импровизация, аз даже не знам какво ще се получи. Ваня Вероко, знаете, поета, китарист на едно. Иван без да е чел преди това книжката. Сега ми отдаде, каза, че е готов в момента да импровизира мелодия при някое стихотворение на китара. Не знам какво ще стане. Има, да? Работи ли този? В какъв стил?
Луз Балама, Стил Радо, Дърнов, Шотено Стил, Боже Боже. Преди да го опитаме от морето, такова ще да е било. Каквото блъска сък мозете ни, предизвикателно и зло. Какво дорасли и комутано, отзъдано в слънчев крек, преди да стане на туристически обект. Бездънно, черно и проклето, единствено на този свят, такива сме като морето, преди да ни опитаме. И така. Чакай, нали това каза тук? Не, дебе. Какъв стил? Надявам го. Неделя Господ си почива, от земните дела не хае. Отива си в райската градина, да вкусне ахта края, да си полегне от дървото и ябълката, ябълката си откъсне. А телефонът е изключен, ако он е пак закъсна, и ние пак закъсна. Дистанцията си най-виша, затворя за уикенда, а ние долу на земята, възползваме се от момента. Та къщата си да почистим и да се скараме за нищо, защото казват понеделник, потопът щава да се отприщи. Това е страшно рядко явление. На Прима Виста, даже не ги е чувствил творение. Сега, ако някой иска да каже нещо, би било интересно. Някакво впечатление да сподели. И въпроси, ако има, разбира се. Да. Пишеш ли стихове на немски език? Немски действително не. Освен гълъмбови, които си правим от бърна, мен служа ми. Да, вярно, аз мисля също на немски говоря, на немски в всекидневието. Някак си стихи колеги. Пробвала съм, обаче някак си не е днес. Може ли да преведете тази книга на немски? Ума, той все едно да не пише отново, по търна ще по-сложно. Превода даже ми се струва по-трудно от оригиналната песен. Особено, ако е в Рима. Абе, немски език не става за поезика. Е, браво! Извинявай, Герат. Все те разбрали, че се разбрали. Става. Знаеш, знаеш дикто. Оу, пърште си много 30 години. Не бъвай, да. Каня ми всички на следващия тон. 30 години? Да.
Да, от сега предлагам водещ на втора да бъде от някакъв жук. Искаш ли? Може ли има втора? Следващото на книга ти беше. А, добре. Може да се ли бъде? Няма предвид статии и завестници и така така нещо? Да, действително пиша пилетони на немски имам си блог. Да, прозата върви. Изобщо фейлетоните също ли така повече на немски, но може би защото фейлетона все пак е нещо, което се пише на актуална тема. Няма ли ги в книга издадени? Не, не. Блог в интернет. Може би много неосъществени проекти, но да видим кога. Ами не, немският комунистичен език ли са три фейлетони се пише от лесното на немски поезия? Аз предлагам Герт да каже нещо. На неговия руски. Зорки. А? Заповядай, заповядай. Искам да кажа, че като имахме спорове като млади хора, жена ми кажа, мой поетичен талант е изчез. После, че ми живеем заедно, и затова аз съм много рад, че тази книга сега... Каза, че не изчезна. Да, не изчезна, че има нещо и наш живот, че бави поетически мисли. Знаех сега, че той ще излезе да каже, че е реабилитиран вече. Не изчезна от това. Между другото, Герт е много дълго е работил с и в България, с град Русия, за къщата на Кайленти. Освен това в Русия, в Естония е лежа също. Моля? Кажи нещо за Герт. Мъжът ми е славист, така че говори на всички славянски езици вместо в обща лингва славика, както аз се наричам. Но живяхме също така години в Русия, в Санкт-Петербург, където той се опитваше да изгради системата на образованието за възрастни от името на една немска организация, свързана с читалищата, така да се каже, в Германия. Да, така че руският мой добър и разбира. И когато дойде в България, всички му се чудят, че немец говори български. Голямо чудо. Съпругата му. Колко обръща от нещата. Забелязвате ли закономерност в миговите на вдъхновение? Защото при вас е съчетание на спонтанност и рационалност. Закономерност. Единственото, което мога да кажа, че стихотворението не е плод на момент на душевна равновесие. Тоест трябва да има и несбъдната любов, неосъществена мечта, сладка меланхолия или пък екстатично щастие, което пък е по-якото. Хубав въпрос и хубав въпрос. Някой друг хубав въпрос. Да, Наденко, изписваш ли на микрофон? Може и без. Нищо, протеста, че е Наденко, че не е говори. Искам само
да пожелая на младата поетеса, защото тя е действително вежда много млада, а и стиховете носят началото на една по-философска поезия. Но и няма да ми се разсърдиш, но дай се ръчичка, да. Сега, аз в момента съм с едно заболяване, нарушаване на равновесието от оплаха. Тъй, че не дейте да мисли, че съм затъпяла от това на неравновесие, а просто центъра ми е малко нарушен. Искам да пожелая на младата поетеса Резедава Зима и да ми надмени годините, защото е почти два пъти по-млада от мене. А, ти на столи си детки. Душата й да бъде по-розова от бузата й, а годините й да бъдат по-зелен от моята книга Резедава. Браво! Това беше много, много хубаво пожелание. Там въпроси, изказвания, сега е момент. Рядко задавам въпроси, но много се изкушавам, тъй като също превеждам от български на чужд език. И ми действително за мен е една голяма загадка. Как един журналист, българин, който пише на немски език статии, уравновесява това с поезията? Не ви ли дестабилизира поезията? Не ви ли скъсва от реалността? Не ви ли пише да решавате текущите въпроси? Разбъдете ли по-добро? За мен това е загадката. Станислав Мрачък си. Ами, поезията точно напротив. Т.е. тя ми мисля, помага да създаде на ново равновесието. Защото журналистиката се занимава с неща, които се случват в момента, докато поезията е по-безвременна. Както споменах, тук има неща писани в течение на 30 години, аз съм ги прегледала, разбира се, на новата и все още се отъждествявам с тях. И действително някои от нещата писани от преди 30 години все още ми харесват, което означава, че те са толкова злободневни, а някак си се успява да оцеля развитието си. И стихотворията, които време пиша, са начин да възстанови отново равновесието, защото като журналистка, как да ви кажа, човек си гледа само проблемите, по-ярко решенията, и това създава един песимистичен поглед към света. Докато стихотворението някак си по-различно. Не знам дали. Обясних. Разбрах. Има ли други въпроси? Да. Аз две години бях читател на Süddeutsche Zeitung. Това минава за един най-любимите вести. Трудно ли беше да побиете на това беше, да, това беше много интересен момент. Süddeutsche Zeitung, която действително е един от най-любимите вестници в Германия, беше първият вестник в Германия, който ми публикува статия, той беше даже на цяла страница. Това стана така. Аз бях на една след дипломна квалификация в Германия и доцентите ни дали като упражнение да пишем репортаж на свободна избрана тема. И аз написах нещо на тема смесените бракове, т.е. такъв какъвто е моя, българо-немски, различни комбинации, разбира се. И доцентът хареса тази статия и предложи да я дам на Süddeutsche Zeitung, където той познаваше редакторка. И редакторката веднага я прие и от тогава писах за нея известно време, доста години. Така че това ми даде някакси надеждата, че като журналистка на свободна практика, защото го успеем за този сайт, мога да успея във всеки друг немски вестник. И така,
така стана. В момента не пише вече за един Deutsche Zeitung, защото това вече е друга тема. Те дадаха на свободните автори такъв договор за авторските права, че много от тях не искаха да го подпишат и просто ни спряха от... Продължавам да пише за редица други. Ами ако няма други въпроси, има ли други въпроси? Ами ако няма, аз тогава от името на фамилията Йорданови искам да благодаря за вашето присъствие, за това, че това никак не беше маловажно за Йода, която много трудно се навива на такива събирания и премиери. Аз си казах, всичко ще е наред, това е Бургас, това е твой град, това са хора, които са интелигентни, готини и мисля, че си доволно срещната с Бургизния, нали? Ами благодаря още един път и може да имам книжки, които искам да се взема. Традиция, която превръща всички премиери на книги в еднояйчни близнаци. Раздаването на автографи. Когато поставя подписа си върху своя стихосбирка, поетесата е очарователно неуверена. Затова пък е с такава готовност влиза в личен разговор с всеки, доближил до нея с разтворена книга. Край, който подобно на всеки финал на поетично събитие е всъщност едно огромно начало.